Добър вечер! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. В съботното утро над източните райони ще има облаци, но още преди обяд ще намалеят и до края на деня ще бъде слънчево. В останалата част от страната обаче ще има валежи и грамотевици, а има вероятност и за градушки. Температурите ще са от 28 градуса в Западна България до 36 в Югоизточна. Още около обяд слънцето над Черноморието ще се покаже, вятърът по брега на морето ще бъде слаб до умерен от изток. Температурите на въздуха ще са от 27 до към 30 градуса, морската вода е от 24 до 27 градуса, а вълнението ще бъде 1-2 бала. Краткотрайни валежи и грамотевични бури утре в планините в Западна и Централна България и слънце над масивите в Източна. Вятърът ще бъде слаб до умерен в ниските части от северо-исток, а по билата от юго-исток. Валежи от дъжд в следобедните часове, придружени от грамотевици, ще има на места в Източна Европа, на Балканите и Апенините. Предупреждение за опасно време е в сила за утре, 4 юли, в цяла Италия, като в региона Пиемонт е обявен червен код заради очаквани проливни валежи и грамотевични бури, временно по-интензивен дъжд и в Гърция, но там и предупреждение за горещо време. У нас в неделя отново в Западна България ще има валежи и грамотевици, възможни са и градушки, а на изток ще бъде предимно слънчево, но през първите дни от следващата седмица вече и над останалата част от страната ще има повече слънце, ще бъде и по-топло, но от сряда ще започне бавно понижение на температурите. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубава вечер!